Абе, то ни сторава. Синове и. Кацаш България от поредното си пътуване из Европа и света и ние започваме с въпросите. Така как я караш по света и у нас? Как да я карам? Както я карат с всички хора. Едни работят това, едни други друго. Аз работя като певец, обикалям света, обикалям Европа по-точно. Забавлявам хората, пея им техните любими песни и съм щастлив. Какво най-много искат от теб, когато те видят извън границите на България? Коя песен така винаги те кара да я пееш? Повече старите песни искат, абсолютно, защото тях са пораснали, има спомени. И колкото дал Господ, как се казва, аз изпълнявам и давам цялата си душа, за да могат те да усетят и моя глас. Те идват повече заради гласа ми. Благодаря още един път на Господ, че ми е дарил с такъв глас и че ми го запазва, защото не знаеш, певците, някои колеги не си ги пазят гласчетата и много бързо заминават. Аз съветвам всички мои приятели и колеги, които работят тая работа, да си пазят инструмента, и защото това е най-важното нещо за нас. Без гласа ние не сме нищо. Може ли да се опази един глас? Може, разбира се, с хигиена, без цигари, без алкохол, с по-малко говорене и с правилно пеене. Имаш ли време да отделяш на внуците и най-вече ми е интересно какъв дядо си ти за твоята внучка? Аз съм един прекрасен дядо, защото много обичам моята внучка. Тя е принцесата на нашата фамилия. Защото ние до сега не сме нямали момиче никога през годините. Нито баща ми, нито дядо ми, нито там. Много рядко там чичовците ми тук-там имат по едно момиченце. Тя за нас е всичко за сега. Дай Боже да порасне, да стане послушно момиче, да има късмет в живота и аз докато съм жив и здрав, ще помагам като дядо, като добър дядо. За Деня на жената ще подариш ли в къщи на твоята половинка цветя? Или ти ги подаряваш с повод или без? Аз всеки ден ни подарявам по нещо, така че аз съм ми подарил моя живот. Какво да я подаря повече? Цветята не са... Макар че наистина е красиво и е хубаво, когато точно в този ден се подаряват цветя. Аз наистина ни подарявам на всеки празник цветя и този празник няма да го пропусна. Една силна и успешна година ти пожелаваме и не забрави, сега е много актуално, правят се големи концерти, не че не си правя, ама искаме още от тебе. Аз съм един от първите, които направят този концерт. След мен идват много мои други колеги, които аз много обичам и уважавам. Едни чудесни певци на България. Време е вече след толкова години, които сме дали на българския народ, като казвам от нашия стил музика. Време е вече да се правят и големи концерти. Време е обаче да се правят и концерти с оркестри, всеки един певец да си има собствен оркестър. Това ми беше мечта преди 25 години, 30. Пожелавам си да имам един бенд, който винаги ще е с мен. Няма значение дали идвам в капките, дали идвам в